Здравейте, намираме се в кабинета по китара, музикално училище по ноти. Здравейте, аз съм Милен Методиев, преподавател по бас-китара и китара в музикално училище по ноти. Тук сме с Дани и в момента учим сол на една от най-култовите песни в рок-н-рол историята. Сега нека да минем отново това, което направихме току-що, този бързия преход, който после ще го ускорим. Сол, фа диез, ми, до диез, и сега директно на втори практика на ла. И после на сол. Сол. След свободната ре си скачаме на празна сол. Ми, ре, сол. Така, и внимаваме за струни, за озвучаване на струни, които не ни трябва в даден момент да си излезе, всичко да си излезе чисто. После имаме глис. Браво, благодаря.